Чакай, айде представя се. Никола Николов, категория Адванс, квалификация 26.2. Двойки. Опа, айде. Слай го. С лице към мен е с дъмбелите. Дъмбелите с лице към мен. На първия го вземи, заролей и тогава взимаш, зароляваш. 10 секунди имаш. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, дай! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, стой долу, изпълнете ръце, така. 11, изпълнете ръце долу, 12. Край, човек. Ники долу ръцете. Долу трябва да се изпълнете и може да изпълнете. Айде сме. Заменей ги. 3, 4, 5, изпълнете ръце. Така, 6, 7, направи 9, 8 още един направи. Край, човек, добре си. 58 секунди. Айде се към мене на лоста. Минута и 8, 9, минута и 10. Айде. Но. 2, 3, добре. 4, 5, почини. Минута 35. Ай след 5 секунди, 6, 3, 2, 1. Ай скачай. Едно. 2. 3. 4. Добре, супер. 2.08. Стой до лоста. Сега малко серия и кратко почивка. Давай, скачай за 3 мъсъла, байде. Айде, по 3, давай. Едно. 2, хубав кип, давай. Дай. Добре, почувай. Имаш 30 секунди. Стой под лоста, айде, ако трябва да сингали ще правиш. Давай един мъсъл, айде. Давай, скачай за по един, давай. Айде. Слизай. Дай пак, дай още два така, още два поне. Давай, скачай, давай. Дай, слизай, имаш 8 секунди. Айде по лоста, давай, скачай, дай, бързо. Край. Добре. 2 минути почивка. Тежко е. 12-13 някъде там. Тук долу се опре каишките. Там не те знам как ще такова. Сягаш никакъв. Само с таблата и добре. Брой.
Имаш 50 секунди. Четиридесет секунди. Като свършваш въждето, не го хвърляй, хубаво го остави. Като свършваш с въждето, го оставя, не да го хвърляш, да не се замотае. 20 секунди имаш. Десет секунди. Отвори си въждето настрани. Остави го долу. 3, 2, 1, айде! No, давай. Двадесет три. 30. 35. 60. 70, край. Айде, почвай да грабиш. Давай. Айде. Супер, това ти е темпо. Това ти е темпо. Добре. Дай под 1000 да не падат. Още едно, дай още едно загребване. Ай. Айде, 3 минути и 30 са минали, дай, почвай. Давай, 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 давай. Осем, давай, давай, давай.
30. 32. Дай, айде, малко, дай. Дай, натискай, няма за по-добре няма стане. 32, дай. Дай, 59. Дай, ай, 59. Ай, момче. Ай, 11 скока, дай. Край. Ай. Ай, почвай, давай. Треники, дай, дръжте им, плани, дръжте им. Всяка бройка е важна, дай. Дай, Ники. Три минути имаш, айде. От 1000 да не пада, дай. Дай, момче. Три минути и половина, айде, дай. Айде до край, 35, още едно загребване. Айде. Айде, вземай въжето, дай, имаш 2 минути. Дай. Айде, ще трябва да гребеш после, дай. Смъй. Хващай, дай. Айде, тук е на оцеляване работа. Давай, газ, айде. Айде. Качай високо, айде. Айде, спокойно, давай, хладнокръвно, давай. Айде, почвай. Нямаш време да чакаш. 3, айде. Двайс. Три, 6. Ай, дай. Ай, Ники, давай, трябва да гребеш. Давай, 34 скока имаш още, давай. Давай, почвай. Давай, ай. На 2 пъти дай много, давай. Четиридесет 2. Ай, 28 скока са, давай, после трябва калории да направиш, давай. Почвай, 28, 40 секунди имаш. 28 скока.
Давай. Давай, взимай, почвай. Давай още 3 скока, давай. Давай 3 скока. Давай на гребня, давай, сядай. Давай, почвай. 3, 2, 1, край. Няма край.